The hottest ticket in football, a cup final that everyone wants to see, the kind of stage on which reputations are made. Yeah, go and grab all the headlines today. Go and be a winner. That's what it's all about here. So much Защото съм сигурен, че ще се отрази. Да. Надявам се да се ме чули за всичко. Челси срещу Манчестър Сити. Лескас подава към Давид Силва. Той е загуба. Стрелът на контратака Сити, Тевес подава към Синклер, който успява да подари към Давид Силва, който е днес капитан на Сити. Гинкел. Това е. Искам да кажа, че съм направил трансферите Гинкел, Ба, които по принцип са си в Челси, но само шурлени съм. Купил сега обаче Гинкел. Удар на Гинкел! Много отстрани от вратата. Сега малко Ван Гинкел. Всеки случай Шурле нямах пари за него, но ми останаха и ще го купя следващия трансферен прозорец, ако ще бъде достатъчно пари. Тевес. Подава към Нюзар. Аз ще по-правиш богат, който няма никакъв резултат. Да ви той това, че се намесва това партия. Да. И той бързо изгуби. Внимателно се опита до тук на нарушение с това напад. Подаване за мата. Гинкел е свободен, ще получи. Той подава към Иванович. Това скорост тук Иванович. Не издържа добре. Дори и пасът не беше добър. Сега Синклер. Ба също сме в резерви. После мога да го пусна или пък не знам, ще видим. Мата. Иванович. Гинкел. Гинкел. Продължава да бъде много хубаво. Сега го е Тевес. 2 срещу 5. Сигурно виждаме, че Тевес се опитва да задържи толкова, даже успява да поеде към Болти, но няма да резултат. Мата. Мата. Задържи. Туре. Туре. И Гинкел отнема. Лампард. Мата. Сега Торес. Излиза сам. Торес. Торес. Подава топката. Удар ги това гол. 1-0. 1-0. Страхотно действие от Торес и Мата. 1-0. Просто трябваше да бутне топката в мрежата. Тук с последно усилие Торес успя да подаде топката към 1-0. Да подари. Да кара. Лескът. Продължава да бъде Лескът. Подава към Давид Силва. Кол. Към Гинкел. Доста активен Гинкел. Лампард. Какъв пас на Лампард към Гинкел, той беше на диетопката. Но на Тевес. Тевес. Загуби. Давид Луис. Мата. Да видим Мата. Продължава да бъде. Трябва да... Какво прави Мата тук? Тук Мата ще стреля 2-0. Какъв гол? Мата. Как изрита топката само той път? Той е 1-0 за Челси. Мата. Какъв гол? Това се заслужава да се види пак. И тук лъжливото, докосване може би лъжливо и гола, добър гол, Мата 2-0 за Челси, 23 минути. Минуто с бой. Агуеро. Синклер. Агуеро. Синклер. Дълго разиграние, Болтели. И контратака за Челси. Джерезар към Мата. Мата нямаше доста дълго си поведе топката. Нунар получава топката. Ашпикол, време глупа шпагат. Нунар. Подава тук. Лампард. Давид Луис. Давид Луис. Не получи спаса му напред. Ще отклонява. Сиклер.
Агуеро! Агуеро! Нещо направи. Петърчик с изключително хвърляне напред, сигурно 40 метров хвърляне на Петърчик на тази топка, просто сякаш с омраза хвърли тази топка Петърчик към може би най-слабия и най-опасен футболист на Челси Фернандо Торес в днешната среща, който най-вероятно ще напусне, за да влезе. Виждаме, че Тевес виждаме, че Челси, извинете, стават по-разконцентрирани. Нещо не им се получава играта, но водят 2-0 в резултата. Сега Азар да губи Азар. Туре. И той губи. Лампард също губи. Туре. Милнар. Майкън, извинете. Туре. Милнар. Отново го вършва гад нашите кол. Центрираме за къде добре. Агуеро! И корнер. Да видим шансът за това тима. Центриране към лескът. Нищо не се получи. Тук Оскар загубва. Туре! Ако сте изчисти на каква преса на Сити. И отново нещо по-сам пас. Да видим сега. Фернандо Торес. Торес! Идва само и това е хубава атака. Торес! Торес! Какво направи Фернандо Торес? Не успя да преодолее Джо Харт, както се успя да направи с Валдес и този път успя и с как казваше Артур, вратаря на Бенфика. И се получи, но сега нищо не му проваря. Просто не му проваря. Подаването Торес. Торес ще достигне се пак. Продължава да бъде. Подава напред. Хлопата Торес към Лампард, който беше взел позицията на централен нападател. Крайна по разположение 1-0 и на 2-0. С головите на Фернандо Торес и на Еден Азар. Ето го. Всъщност какъв Фернандо Торес? Мата вкара гола. Ето и Еден Азар и формата. Ето Мата. Много хубав пас към Фернандо Торес, който владява добре. Торес! Не, тук нямаше как да бъде от компания попечено. Видим Давид Силва. Какво според просто на Марко Ван Гинкъл. Добре си представях първия си официален матч. Това ще го в тези кариери ще ги правя само на мачове, ще ви казвам за трансфери евентуални. Но иначе само мачовете им, защото най-вероятно аз вие това искате да гледате, не как правя трансфери, аз ще ви го обяснявам трансферите. Как и защо съм направил. Сега Чех улага и подава 40 метров пас към Торес, който най-вероятно може да изоде тук лошо поемане на Гинкел, защото той за сам. Гинкел, дали ще направи нещо? Много. Лампс, нищо не направи. Тук подаване, шутиране, Мата, шутира, Гинкел е там, нищо не се получава. Не, с това беше Торес, не беше Гинкел. Ето Гинкел. Не сто после спагата Гинкел, който обаче тук отнема топката. Много добър първи мач в Гинкел, би казал. Торес какъв пас към Азар. Азар губи топката обаче. Милнар. Агуеро. Тевес. Нарушение. Аз какво извършва нарушение. Подаване. Сега Майкън. Милнар. Лампс. Сега шанс за двата отбора на този корнер. Центриране, близко, удар, тук да отиде или компания или бях точно удар с десния крак. На Ивания Туре не се получи. Сега рискован пас на Петърчик. Към Давидович, който обаче губи топката. Давидович загуба и това не е гол. Какъв мрапост само да ми успя. Петърчик този път. Малко по-внимателен пас. Иванович. Какво овладяване от Оскар. Оскар, тръгва на скорост. Оскар дава на Торес, който опита да подаде към Мата тук.
Ще видим. Ще има ли удар? Не. Торес. Торес, добре, държа Оскар. Тук Оскар не влече за шанс срещу вратаря и се обърка малко. И тъч. Няма да има никакво съмнение в следващата среща. Гинкел продължава да бъде. Много бърз се оказва Гинкел. Но тук губи толкова да видим. Капитан. Гинкел. Майкон. Милнар. Джеко. Джеко това, той изобщо нищо не направи през този отговори. Лампард. Мата. От Давид Силва. Това беше Гинкел. Тук обаче шанс от свободана места на Джон Кери. Наистина. Виждаме, че Балотели влиза на мястото на Синклер. Това е удобно да вкараш най-големия въглен в игра. Малко да позабави нещата красиво на... Не видях точно на кой. По принцип такива удар прави Балотели, но не беше той май. Удар с глава. Лескът. И тук нещо. Ето виж. Гинкел. Лош пас към това. Колко ни пресича. Това е Милнар. Джеко. Балотели, ето го въглена. Подава към Милнар. Като централ по земята, мак няма как да ни е гол. И без да исках махнах кефенето, но иначе 2-1. Надеждите се връщат много, не много, защото Челси пак полет. Но с такива рискувани пасове, но дали той си е висок. Може да обира високи топки. Но да видим сега, Лампард трябва да шокира, защото трябва. Виждаме, че имата се прекрепа там. Виждаме, че това е Гинкел, който отне топката, но на него също не отнека. Какво дължие за Балотели, би трябвало Балотели да смачка Гинкел при такива обстоятелства. Тук Гинкел издържа добре. Мата прави шпагат. Още един шпагат на Мата. Милнар. Сега... Мисля, че това беше на Сирин. Оскар. Торес! Трябва да направи нещо, Торес! Торес нямаше как да побие, освен да направи някаква грешка, да имаше някаква грешка, ама някаква грешка трябваше. И 90-та минута продължава да тече. Очакваме последния сирийски сигнал и Челси да станат шампиони на Community Shield. Има ли центране? Центране, може би центране! Центране! Балотели! И да видим това. Това е жълткът за Гинкел, който фаулира Балотели. Ето тук. Много грубо. Гинкел фаулира Балотели. Наистина. Много грубо. Виждаме, че Джон Харт е в наказателното поле. Дами и господа, центране! Тук Пашлико! Подаване! Има ли Торес? Няма на това! Торес! Торес на топката в тъчи, може би това е последния сирийски сигнал. Да! Челси са шампиони на Community Shield. Първи матч, първи трофей. Виждаме, че Хуан Мата е извирал Челси с капитанската лента, това нищо ново. Виждаме, че Милнар реве като бебе. Не може да превъзмогне това, че Челси са по-добри. Виждаме, че Торес, Гинкел и Азар се нахвърлят един върху друг да се радват за победата в Community Shield. Ето и да видим сега хлъзването, което евентуално ще има, или то вече мина, или пък тук. Тук мисля, че ще е хлъзването. Хлъзването? Къде е хлъзването? Чакам още хлъзването, но... Да, тук някъде трябва да е. Ето го хлъзването! Хлъзването на Челси. Така, аз бях Челси на стеза и до следващия път.